Футболни. Пускате ли фишове с футболни мачове? Искате ли да получите бонус в секция спорт до 100 лева и бонус в секция казино до 500 лева? Ако отговорът е да и имате 18 години, натиснете линка в описанието на този клип и се регистрирайте в сайта PalmsBet. Когато ви се играе, го правете там, защото така удряте едно рамо на канала Футболен мозък да продължава да се развива. Благодаря ви и късмет! Какво става, футболни? Нов епизод от поредицата истории в канала на Футболен мозък. Както виждате, обстановката около мен е малко по-различна, но това не значи, че нещо в любимия ви канал ще бъде променено. Ще продължаваме да правим истории, български истории, велики битки, класации на арената и още много. А какво ни очаква днес? Героят в поредицата истории днес е легендарният испански вратар Икер Касияс. Нещо много интересно около него се случи скоро. Ако не знаете какво е то, ще разберете след минути. Както и ще проследите историята на един от най-великите вратари в историята на футбола. Записал над 1000 срещи на професионалния терен и също така изпълнил визитката си с купища трофеи. Преди това, както виждате, и нещо друго е различно, освен интериора около мен. Нося новите лимитирани тениски на Футболен мозък. Цената им е 17 лева, бройките са изключително ограничени, половината от тях вече си заминаха. Както обещах, първите 80 поръчали от тениските на Футболен мозък ще ги получат с послание лично от мен. Какво е нужно, за да поръчате тениска на Футболен мозък като тази, която нося? Изпратете ми на лично съобщение в Instagram или във Facebook 2 имена, адрес на e-конт, откъдето да си вземете поръчката, телефон за връзка и размер на фанелката. Размерите, които имам, са S, M и L. Също така, най-учтиво ви каня, ако още не сте се абонирали за канала на Футболен мозък тук в YouTube, направете го с бутона Subscribe и камбанката, за да виждате всички видеоклипове, които качвам. Сега е време за един легендарен страж. Сега е време за златните ръкавици на испанския футбол, Икер Касияс и неговата история. Пожелавам ви приятно гледане! Икер Фернандес Касияс е роден на 20 май 1981 година в столицата на Испания, Мадрид. Като по-млада, майка му Мария изкарва прехраната си като фризьор, а баща му Хосе е държавен служител. Като дете Касияс получава важни задачи от баща си, който се старае да го научи на дисциплина. Икер помага вкъщи, ходи до магазина, но и не само. Хосе често праща малкия да му пуска фишове с мачове в близкия букмейкърски пункт, където познават хлапето. И така се стига до любопитен момент. 7-8 годишен Икер забравя да пусне фиш на баща си, който в съответния уикенд е подредил колонка от цели 14 мача. Същият уикенд, в който всички прогнози на Хосе в крайна сметка се оказват верни и така малкият Икер го лишава от евентуална печалба от над 1 милион евро. Много майки и бащи казват, че децата са изпратени точно за това – да ядосват родителите си. Още в квартала вратата дърпа малкия Касияс като магнит. Докато всички деца искат да вкарват голове, той иска само и единствено да ги спира да го правят. Баща му го завежда на проби в Реал Мадрид на 9 годишна възраст. От кралския клуб веднага го харесват и го привличат в детските си редици, като още като юноша негов треньор е Висенте Дел Боске. Икер не си и помисля да се мести от Мадрид. Той харесва града, а Реал постепенно се превръща в неговата религия. 17 годишен, по време на един обикновен ден в училище, Касияс получава новината, че ще бъде на скамейката на мъжкия отбор на Реал Мадрид за мач от Шампионската лига срещу Розенборг. Младокът не записва минути в този двубой, но дебютът му идва скоро. По това време Икер Касияс е единственият играч на Реал Мадрид, който не ходи с кола на тренировките на отбора, просто защото е още малък за книжка. Сезонът е 1999-2000. След Реал Мадрид С и Реал Мадрид Кастия, дебютът му за представителния тим на белия балет идва срещу Атлетик Билбао. 3 дни по-късно стражът стъпва на терена и срещу Олимпиакос в Шампионската лига, за да стане най-младия вратар в историята на турнира към тази дата. Титулярният страж Карлос Санчес получава контузия преди финала на най-престижния клубен турнир, където Реал трябва да се изправи срещу Валенсия. Така шанс получава младият Икер,
който не само оправдава доверието, а запазва чиста мрежа и печели първата си шампионска лига едва 19 годишен. Най-младият вратар пазил в финал на надпреварата. От този момент нататък Европа разбира кой е Икер Касияс. През 2002, отново след контузия на титулярния вратар, този път Сантяго Канисарес, Касияс получава шанс да пази за Испания на световното първенство. И така се здобива с пряко разсвети Икер, след като собственоръчно изпраща Лафурия Роха сред най-добрите 8 в света, спасявайки дуспите на Конали и Килбейн в осмина финала срещу Ирландия. Малко по малко, ореолът над главата на Икер започва да грее все по-ярко. Вратарят вече не се нуждае от контузии на колеги, за да покаже какво може. Капитанска лента и безрезервна любов към Реал Мадрид, 3 шампионски лиги, 5 трофея от Ла Лига, 2 купи на страната, 4 суперкупи, 2 трофея от световното клубно първенство, 2 суперкупи на Европа. Приказката му с националния отбор пък разказва за рекорд по мачове в историята на Испания – 167, както и за 3 поредни спечелени големи първенства – успех, който никой друг тим не е постигал. Триумфи на европейското през 2008, на световното през 2010 и на европейското през 2012. Тотална хегемония на националната сцена за Испания и капитанът й Икер Касияс. Той е едва третият капитан в историята на футбола след Франц Бекенбауър и Дидие Дешан, печелил европейското първенство, световното първенство и шампионската лига. Друг интересен факт е, че заради представянето му на световното през 2010, името Икер става едно от най-популярните в Испания сред новородените. След 725 мача за Реал Мадрид и 25 години, момчето, което лиши баща си от 1 000 000 евро, вече е зарадвало милиони фенове. До момента, в който идва раздялата. Живата емблема на клуба си тръгва от Сантяго Бернабео след неразбирателство с ръководството. Дали той вече не е достатъчно добър за Реал или Реал не е достатъчно добър за него, няма значение. Касияс поема към португалския Порто с финес, високо вдигната глава и с вкус на разочарование. Но въпреки критиките и противно на всички, които вече го отписват от големия футбол, подобно на добрия си приятел Джанлуиджи Буфон, Касияс не се дава толкова лесно. Вратата е била, е и ще бъде негова, докато още може да плонжира. Той става шампион на Португалия на 37 годишна възраст, като изиграва и някои впечатляващи мачове за Порто в любимата си шампионска лига. Благодарение на тези мачове, Стражът вече е играчът с най-много срещи в турнира за всички времена, а също така е и вратарят с най-много двубои без допуснат гол. Достоен, добър, дори свят за мадридчани. Урисан за величие, създател на благотворителна фондация. Свикнали сме Касияс да прикрива себе си, да се отказва от индивидуализма за благото на отбора, да пази емоциите си, да не се натрапва, да не се превъзнася. Но и сърцето на джентълмена изпитва емоции. И то се радва, и то страда, и то боли. През май 2019 година, шокиращо за цялата футболна общественост, Икер Касияс получава инфаркт по време на тренировка на Порто. След сърдечния удар, все по-усилено започва да се говори за оттеглянето на наближаващия 40 години вратар с над 1000 мача като професионалист зад гърба си. И така започнах да си задавам въпроси. По този начин ли ще се оттегли? Отдадохме ли му заслуженото? Знае ли Касияс, че го смятаме за един от най-добрите вратари в историята? Знае ли, че феновете на Реал никога няма да го забравят? Знае ли, че милиони момичета още си превъртат мечтателно онази целувка с жена му, която наивно се опитваше да му вземе интервю? Знае ли, че го оценихме? Въпреки, че никой не го набиваше в очите ни, ние го видяхме. Стъпил под рамката на вратата и носещ болното сърце на един джентълмен. Футболни, благодаря ви, че гледахте този клип. Ако той ви е харесал, удрите бутона лайк. Не забравяйте да се абонирате за канала на Футболен мозък с бутона subscribe и камбанката, за да виждате всички видеоклипове, които качвам. Ще продължавам да правя клипове за вас от поредиците в канала.
Разбира се, пишете ми на лични съобщения във Facebook и в Instagram, страниците ще изпиша тук около мен. Там може да ми пращате и интересни видеоклипове и снимки, свързани с любимата ни игра, които да публикувам съответно на страниците. Още веднъж ви припомням, че фанелките на Футболен мозък вече са в продажба и ако искате да станете част от отбора, може да си ги поръчате на лично съобщение във Facebook или в Instagram към страниците на Футболен мозък, като ми пишете две имена, адрес на еконт, откъдето да си вземете поръчката, телефон за връзка и размер. Фанелката е тази, която виждате на мен, удобна е, по-тясна кройка е, не седи много развлечена, даже никак не седи развлечена. Така че надявам се тези, които вече са си поръчали, да са доволни от тениските. Ще има и по-натам нов мърч, ако виждам интерес от ваша страна. Така че подкрепяйте Футболен мозък, както вече го правите над една година. Пишете в коментарите какво мислите за този клип, както и предложения за нови теми и епизоди в канала на Футболен мозък. Мисля, че това е за днес от мен. И запомнете, играта живее в сърцето и кара мозъка да поудява. Ще се видим скоро, футболни! Благодаря ви, че гледахте този клип. Напомням ви още веднъж, че може да помогнете на канала Футболен мозък чрез регистрация и игра в сайта PalmsBet чрез линка в описанието на този клип. Пращайте линка на приятели, атакувайте го, така ще помогнете на Футболен мозък. Благодаря ви и късмет! If my name was Willis, they'd probably call me Will. But I'm the illest, so that's why they call me ill. You niggas disgust me, and they ain't talking about shit unless they discuss me. Funeral fab, yeah, I'm in the building, y'all.